Как е името ти? Как е името на баща ти? Откъде си? Какво е занятието ти? На колко си години? Васил. На баща ми Иван. От Карловото. И съм на 26-27 години. Занятието ми е да облегчавам положението на българите. И обикалях, за да им давам упование. Кога излезе от родното си място Карлово? И къде ходи? Излязох преди 7 години. Ходих в Сърбия, обикалях из Влашко. С какво се занимаваш в Сърбия? В Сърбия ходих да се уча в училище. А от Сърбия ме извикаха в бунтовническия комитет във Влашко. Викаха те в бунтовническия комитет. За каква служба? Възложиха ми да обнадеждавам цяла България.